Здравейте! Аз съм доктор Тодоров от дентална клиника Ендодент доктор Сирачева, град Бургас. Днес ще говорим защо е важно редовното почистване на зъбния камък. Почистването на зъбен камък е изключително необходимо, за да гарантирате здрава и красива усмивка за дълъг период от време. Процедурата има от една страна чисто естетическа функция, зъбите изглеждат по-блестящи, гладки и дори по-бели, а от друга страна е съществена част от поддържането на добра орална хигиена и профилактиката на възникване на заболявания в устната кухина. От изключителна важност е да не се пренебрегва тази рутинна грижа за здравето, тъй като подценяването й би могло да доведе до сериозни проблеми. Зъбният камък е налеп по повърхността на зъбите и на границата с венеца, който има по-малка твърдост в сравнение с тази на зъбния емайл. Самото образуване на зъбния камък е вследствие на калцифициране на зъбната плака. Бактериите, които обитават устната кухина, се смесват с органични вещества и мъртви клетки от устната лигавица и образуват тъй наречената зъбна плака. Тя се появява 2-3 часа след измиване на зъбите и не може да се види с просто око. С течение на времето и при неправилно почистване, плаката протичат процеси на калцификация и тя се превръща в зъбен камък.